приятели, представям ви Арматрак 1054E+, вашият универсален трактор. Тракторът е оборудван с 4,4 литров двигател Perkins с мощност от 105 конски сили. Трансмисията е с 12 предни и 12 задни предавки, което гарантира отлична маневреност както на полето, така и на пътя. Със своите 3200 кг товароподемност машината е проектирана за тежки селскостопански условия. Независимият силоотводен вал осигурява ефективност и прецизност при работа. Просторната кабина с климатик предлага на оператора максимален комфорт през целия работен ден.